забравената Коледа. Да! Да! Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ха-ха-ха-ха! Уи! И сега? Честит Хелуин, дати! Уи! Приятели, това не е Хелуин, а Коледа! Сега какво ще правим? О, Боже! Боже! Уи! Да! Еха! Какво не е наред, приятели? По-добре виж сама, тати! Еха! Приятели! Какъв истински костюм? Как го направихте това? С малко заклинание за Хелуин! Тати, можеш ли да ни върнеш към нормалните ни тела с пръчката си? О! Моля те! Бим, бам, бум! О! О! О, колко странно! Защо не работи? Не знам. Отивам да проверя в книгата си с заклинания. Тези, които се забъркаха. О-о! Какво има, тати? Да видим как да го обясня. Много просто. Ще останете така, докато дойде Хелуин. Здравейте, скъпи приятели! О, защо плачат? Защото си мислеха, че днес е Хелуин. И направиха магия, която не могат да отменят. Разбирам, но как може да грешат? Всеки знае, че днес е страхотен ден. Много важен ден. Ага. Освен това, моят супер часовник го маркира много добре. Днес тати има рожден ден. Честит рожден ден, тати! Какво? И вие сте сбъркал деня, дядо Коледа? Днес е Коледа! Какво? И какво ще правим? Нищо не съм подготвил. Нито елени, нито подаръци, нито бомбони, нито шейни. Червена точка! Майчице! Коледа! Коледа е! О, пак е сбъркал деня. О, не! Не съм репетирал моето коледно хо-хо-хо! Всички спокойно! Ще оправим това! Първо, тениска ще ги покрие и малките кости вече няма да се виждат! О! Добре! Еха! Искам и аз една! Ха! Това е хубаво! Харесва ми! Второ, Еха! С помощта на нашите приятели ще помогнем на дядо Коледа с това, от което се нуждае. И какво правите тук? Ние също не знаем как стигнахме до тук. Не знаете ли, че е грубо да се появявате на място без предупреждение? Уау! Успокой се, Виси, аз бях. Дядо Коледа има нужда от помощ. Каква помощ? Че Аврора спи? Не! Този дядо Коледа се нуждае от нашата помощ. Ах, добре! Да се захващаме за работа. Ти ще моделираш играчки с глина. Аз ще ги превърна в истински смот вълшебен котел. Вие двамата ще ги увиете. И сега, не на последно място, дядо Коледа и Перуно ще ги сложат в турбата. Mm-hmm, mm-hmm. Ето, бабче, вземи и моята.
Добре, приятели! Опа! Но какво сладко чудо! Това е кола! Ах, коте! Много хубаво! Извинявай, бабо, малко се обърках. Ах, колко съм красива! Какъв страхотен екип сме, Перуно! Да, това е така! Ах, Перуно! Аз не съм подарък! О, извинявай, Лили! Хей, приятели, какво правите? Здравей, комар! Готвим се за Коледа, защото е днес! Приятели, има още една седмица до Коледа! Опа! И аз май малко се обърках! Весела Коледа! Зъбите ми продължават да тракат! Не забравяйте да се абонирате! Дати! О, колко хубаво! Най-накрая и аз имам коледен подарък! И аз и имам! Какви хубави снимки ще направя, когато изляза да доставя подаръците! Може би трябва да го пробвам, преди да разбера как работи. О, това е забавно! Толкова е красив! За какво е този бутон? Дядо Коледа го няма! Вдишайте, издишайте. Това не работи. Ние сме обречени! Какво може да се е случило? Не разбирам. По-добре да се обадя на тати да ни помогне да намерим дядо Коледа. Ето го единственият тати Холмс. И нейният красив помощник, Мисифо. Как можем да ви помогнем? Дядо Коледа го няма! Какво? Това е лошо! Много лошо! Какво ще правим? Не се паникьосвай, Мисифо! Ще го намерим! Не забравяй, че ние сме най-добрите следователи! Мисифо, намери ли нещо? Не, няма го, тати, но имам чувството, че съм близо. Много близо. Намери го, Мисифо! Страхотно! Виж, Мисифо, ето уликата. Това е изобретение на мистър Монин. По-добре да му се обадим да дойде тук. Аз съм най-добрият. Здравейте, приятели! Господин Монин, къде бяхте снощи? Какво вечеряхте снощи? Защо дядо Коледа има някои от вашите изобретения? В колко часа си легнахте да спите? Приятели, какво става? Можете ли да ми обясните, моля? Нищо не разбирам и се изнервям. Дядо Коледа е изчезнал и единствената следа, която имаме, е тази камера с вашия печат върху нея. Да, това е подарък, който дадох на дядо Коледа, за да може и той да има подарък за Коледа.
О, не! Какво? Експериментален режим е. Това е лошо. Много лошо. Какво? Какво означава това? Какво означава това? По този начин се пътува през камерата до всяко място. О! Нека разгледаме снимките, за да видим къде е той. А? Колко смешно! Помогнете! Помогнете! Ах! О, не! Няма повече динозаври! Не! Някой да ми помогне! Не ме изяждай, хубав динозавър! Иначе кой ще ти носи коледни подаръци? Трябва да го спасим! Тати, ти и Миси Фулт, идете да спасите дядо Коледа! Аз ще се прибера и ще взема принтера, за да го измъкна оттам! Не се притеснявай, дядо Коледа! Дойдохме да те спасим! Благодаря ви! Бим, бам, бум! Големият тирекс, мъничък да стане! Благодаря ти, тати! Благодаря ти много! Толкова е сладко! От сега нататък ти ще бъдеш моят домашен любимец! Какво стана? Случаят е разрешен, скъпи приятелю! Случаят е разрешен! Не забравяйте да споделите! Тати! Толкова забавно! Харесва ми! Да видим какво ще направи сега! И сега! Та-да! Искам да бъда магиосник! Дядо Коледа, виж какво съм ти донесла! Коледният ти подарък, предварително! Какво е? Какво е? Голям късметлия! Късметлия съм! Харесва ми! Нека да видим как работи! Бим-бам-бум! Юпи! Мога да бягам! Бим-бам-бум! Но какво направи дядо Коледа? Бим-бам-бум! Колко забавно! Бим-бам-бум! Коледа! Коледа, дойде! А какво правиш, дядо Коледа? Не на мен! Моля, не на мен! Бим-бам-бум! Опа! Къде ми отиде чувалът? Какво ще правя сега? О, сетих се! Аз не, нали? Не си го и помислей! Нито за секунда, дядо Коледа! Съжалявам, Елф, но трябва да тръгнеш след чувала ми и да го намериш. Бим-бам-бум! Юпи! Тачи! Малко остана до Коледа! Колко хубаво! И скоро дядо Коледа ще пристигне с подаръците! Да, Мисифо! И виж колко е красива къщата! Вече искам да си видя подаръците, но трябва да чакаме още 4 дни. И аз искам да ги видя, тати! Хванахте! О, не! Елф! Елф! Дядо Коледа идва, Мисифо! Юпи! А?
провалът ще ни погълне! Дочи! Ой! Ох, Мисифо! Боли! Ще стане! Бум! Ние сме вътре в чувала, Мисифо! Вътре в чувала ли? Но как е възможно? Нали е твърде мала? Защото той е вълшебен чувал, Мисифо. И сега как ще се измъкнем от тук? Погледни там горе. Там е изходът. И за какво е този часовник? Не знам, Мисифо, но трябва да се махнем от тук. Как можем да стигнем до там? Не знам, тати. Нищо не ми идва на ум. Можем да направим кула с книгите и масата. И след това да се качим по нея и да се опитаме да стигнем до изхода. Какво мислиш, Мисифо? Мисля, че е страхотна идея. А сега книгите. Тази тук. Нека опитаме, Мисифо. Тати, не е достатъчно високо, за да го достигна. Може би, ако опитам и аз. Не мисля, че е добра идея, тати. Може би, ако се повдигна мъничко. Не, не, тати, стой мирно. Това се движи много. А сега какво ще правим? Сетих се, тати. Може би, ако ме хвърлиш колкото можеш по-силно, ще мога да хвана часовника. А до него е изхода. Звучи страхотна идея, Мисифо. На три. Едно. Чакай, тати. Две. Чакай, чакай! Мисля, че това беше лоша идея! И три! Готино! Получи се! Почти стигнах! Ще те хвана! Ще те хвана! Ой, ой, ой! Боли! Ами ако аз те хвърля сега, тати? Остави, Мисифо, няма да стане. Хайде да опитаме. Не, остави го. Виж, Мисифо. А тази дупка? А, подарък. Подаръците ли? Внимавайте, приятели. Еха! Колко хубаво! Да слезем по стълбите. Може би ще намерим друг изход. Да, да тръгваме. Виж, тати! Уау, колко красиво! Мисифо, къде си? Тати, помогни ми, помогни ми! Идвам, Мисифо! О! Ай-ай-ай! Виж, Мисифо, ние сме коледни подаръци! Така е, тати! Хайде да се махаме от тук! Да тръгваме! Виж, може би ако се качим по тази стълба? Да пробваме! О, не! На едно и също място сме си! Успокой се, Мисифо! Сега ще използваме стълбата, за да излезем! Много добре го измисли, тати! Виж, стигам до часовника. Хайде, Мисифо! Почти съм там. От тук само един скок и ще излезем. Трябва да затворя чувала, преди да се случи нещо. Не! И готово. Не! Мяу, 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 мяу. За малко да успеем. Не се тревожи, Мисифо. Ще намерим друг изход. Нека се огледаме тук. Виж, тати, карта. Тук пише, че има авариен изход. Трябва да минем през третия и четвъртия етаж. След това ще стигнем до петия етаж, където е изхода. Но не знаем какво ще намерим в другите растения. Успокой се, Мисифо.
Ако на първия са подаръците, на втория ще е фабриката. Сигурна съм, че това, което ще открием, ще бъде супер забавно. Добре! Хайде на приключение! Да тръгваме! Надявам се, че дядо Коледа вече няма да използва пръчката си. Еленче, заведи ме при дядо Коледа. Чувава в шейната. Добре, приятели, готов съм. О, ето ги елените, колко са очарователни. Виж ми си фу как хърка. Да продължим. Насам, тати, да тръгваме. Студено е! Много да. Мисля, че стигнахме до Северния полюс. Превърнахме се в купчета лед. Какво можем да направим? Трябва да стигнем до петия етаж, Мисифо. Сега не можем да се откажем. Вярно е, тачи, но как да го направим? Опитай да подскачаш наоколо, Мисифо. Какво? Така ще стигнем до тази дупка. Какво съм направил? Но просто е толкова забавно! Искам да ям! Искам да ям! О, чувалът ми! Къде може да е? Бим-бам-бум! Хо-хо-хо-хо! Колко забавно! Юпи! Мирише хубаво! Да отидем направо при шоколадовия фонтан! Много вкусно! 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 Толкова е добър! Всичко изглежда супер! Толкова много сладки! Вкусно! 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 Много добре! Харесвам този етаж! Това ми е любимо! И на мен също. Бих могъл да живея тук. Аз също. Но трябва да се махаме от тук. Къде е вратата? Виж, натам е. Какво съм направил? Обичам тази пръчица. Моя чувал! Моя чувал! Моя чувал! Къде ми е чувала? О, какво ще правя? Дядо Коледа, тук съм! И намерих чувала! Но моля те, остави тази пръчица, преди да направиш още пакости! Така е, ще я прибера! Най-накрая! А? Елф? Хей, къде сме? Как е възможно? Тачи! Били сме в чувала и сме излезли през аварийния изход! Как е възможно това? С магията на Коледа, Мисифо! Магията на Коледа! Сложете лайк и се абонирайте!